Според данните на Евростат, на 100 000 българи се падат 64 общо практикуващи лекари. Като зад нас по този показател е само Гърция, с брой на лични лекари от 42 на 100 000 жители. Статистиката сочи, че общият брой на джипита у нас е около 4500, като те съставят 15 на 100 от броя на всички лекари в страната. Сред градовете с най-много лични лекари са Монтана и Добрич, а в дъното на таблицата са Разград и Търговище. В Русенска област в момента има малко над 100 лични лекари. Последните години се запазва като брой лекари плюс-минус 1-2, но в сравнение с началото на реформата, когато са били 146, към 1 януари 2019 те са 102. Най-грубо казано, с около 30% са намалели за 19 години. Калоян Копчев коментира, че млади лекари има, но голяма част от тях специализират. А работата на личните лекари е изключително отговорна, защото в голямата си част те са почти 24 часа на разположение на пациентите си. Въпреки че личните лекари намаляват, пациентите, които сменят личния си лекар през юни и декември пък, стават все по-малко. Сега през декември 2018 година около 2800 пациента са си сменили личния лекар, като сме имали периоди, когато са стигали до 6-7 хиляди човека, които сменят личния лекар. Данните на Здравната каса показват, че в региона има няколко джипита, които обслужват по няколко населени места. Голямата практика налага те да имат наети допълнителни специалисти. Факт е, че те също имат наети лекари, които работят и те с тях заедно, но самия пациент, реално той се избира конкретен личен лекар, а не някой наети. В Русе има няколко лични лекари, които обслужват над 6000 души. От Здравната каса коментират, че при тях не липсват жалби срещу личните лекари. Най-често става дума за недаване на направление, а след проверка се оказва, че оплакванията на пациентите не са основателни.